Здравейте! Започва предаването Агрополитики. Аз съм Петя Пенчева. Темата днес е за защитените географски наименования. Накратко, под географско означение се разбира наименование за произход и географско указание. Наименованието за произход е наименованието на страна, район или определена местност от тази страна, което служи за означаване на стока, произхождаща от там и чието качества или свойства се дължат предимно на географската среда, включваща природни и човешки фактори. Географското указание от своя страна е наименованието на страна, район или определена местност от тази страна, служещо за означаване на стока, която произхожда оттам и притежава качество, известност или друга характеристика, които могат да се отдадат на този географски произход. За географски означения се смятат и традиционни наименования, които отговарят на изискванията на определенията за наименование за произход и географско указание. Експерт по темата Иванка Статкова от дирекция политики по агрохранителната верига към Агроведомството следва интервю. Колко и кои са регистрираните до момента продукти по европейските схеми за качество? Трябва на първо място да отбележа, че по тези схеми се регистрират висококачествени продукти. Това са продукти с висока добавена стойност, като до момента са регистрирани 12 такива. Имаме две защитени географски указания. Това са горнооряховския суджук и българско розово масло. Също така 7 храни с традиционно специфичен характер. Филе елена, роле трапезица, луканка панагюрска, пастърма говежда, казерован врат тракия, луканка троянска и търновски суджук. А също така през 2019 година се регистрира и първото защитено наименование за произход. Това е странджански манов мед. А миналата година се регистрираха още две защитени наименования за произход. Това са българско кисело мляко и българско бяло саламурено сирене. Добре, ако искате да поговорим за ползите от тези географски означения наименования. Безспорно, географските означения на земеделски и хранителни продукти имат ползи, създават ползи. Такива ползи, това са ползи както за производителите, тъй като продуктите са висококачествени, също така тяхното производство се контролира от контролиращи лица, показателите на спецификацията са съблюдавани стриктно. Също така тези продукти са защитени като интелектуална собственост. Такива продукти допринасят за развитие на селските райони, за развитие на туризма, на туризма също и така допринасят и за обогатяване на кулинарното и културно наследство. Също така има възможност на тези продукти да се постави и специално лого, което е така одобрено от Европейския съюз. Вече има лого. Да, имаме. Имаме три лога съответно. Защитено наименование за произход, защитено географско указание за храна с традиционно специфичен характер. Както е в случая с биологичните продукти, вече зеленото листенце е доста така разпознаваемо. Да. А разпознаваеми ли са тези лога, за които си говорим с вас? Така може да се каже, че в някаква степен са разпознаваеми. Така мога да ви ги покажа. Те са тук на плаката отзад. Ето отгоре защитено наименование за произход, защитено географско указание и храна с традиционно специфичен характер. Добре, а какъв е броят на производителите в регистъра на производителите на защитени географски указания българско розово масло и има ли новости във връзка с защитеното наименование? Към момента броя на производителите в регистъра на производителите на защитено географско указание българско розово масло е 13. Като имаме новост от миналата година, защитеното географско указание българско розово масло беше вписано и в регистър на Световната организация по интелектуална собственост, който е по Женевския акт на Лисабонската спогодба за наименованията за произход и географски указания. Тоест, това наименование може да получи защита също така при държавите членки, които са по Женевския акт на Лисабонската спогодба, които всъщност са държави от целия свят. И така, това е голямо предимство. Това, което мисля, че производителите ги интересува, е, че тези указания, тези наименования за произход означават, че всъщност се произвеждат български продукти на българска територия. Нали така?
Защитените наименования за произход означават, че продуктите се произвеждат точно в определен географски район, като за характеристиките на продукта допринасят връзката между природните и човешки фактори и съответния географски район. Така че защитените наименования за произход са тези наименования, които са свързани с продукти с най-силна връзка с географския район. Всички етапи на производство трябва да са в точно определен географски район. Споменахте преди малко за контролирането. А кой контролира дали се спазват рецептите? Предполагам, ако става дума, например, за българско саламурено сирене. Всички продукти с защитени наименования подлежат на стриктен контрол и това става от частни органи, това са контролиращи лица, които са така по стандарт 17065. И това са, има период, така, всяка година тези контролиращи лица са длъжни да извършат проверка всяка година при всеки производител на тези продукти и съответно те подновяват сертификата, ако продукта отговаря на изискванията по спецификация. Като говорим за продукти, може ли да направим паралел между произведено по БДС с защитените указания? Това са различни възможности за производителите по БДС и европейските схеми за качество. БДС, разбира се, те не са задължителни за производителите, те могат да участват доброволно, като те важат за българската територия. Европейските схеми за качество са така валидни както на територията на Европейския съюз, така и на територията на трети страни, с които Европейския съюз има сключени споразумения. Така че има много по-голяма защита, се предоставя чрез европейските схеми за качество. Това е с цел и да се повиши, може би, интересът към защитаване на продуктите, а то по какъв начин се случва? Трябва ли да кандидатстват, да участват в сдружения, производителите? Когато определен продукт, така, има интерес за определен продукт да се кандидатства за регистрация, трябва да се създаде група, която да кандидатства. Тя подава съответните документи, заявления, спецификации и придружителни документи, доказателства за съответния продукт. Така че това е при кандидатстване на нов продукт за защита. Ако той вече е регистриран в Европейския регистър, всеки производител, който може да произвежда по съответната спецификация, би могъл да кандидатства тук в Министерство на земеделието. Нали, съответно, ако е защитено наименование за произход, защитено географско указание, трябва да е в определен географски район. При храна с традиционно специфичен характер имаме спазване на определена рецепта. Така че се подават документи тук в Министерство на земеделието. Те се проверяват, след това се извършва проверка на място. Също от самият производител, който кандидатства, се разглежда от специална комисия, която е междуведомствена. И тази комисия съответно предлага на министъра съответния производител да бъде одобрен или не. Нали, ако отговаря на изискванията, той съответно се одобрява и се вписва в регистъра. Значи в съответния регистър имаме така, за всеки продукт имаме регистър както на производителите, така и на контролиращите лица. И тази информация е публикувана на сайта на Министерство на земеделието в рубриката защитени наименования и се актуализира периодично. А какво се случва, ако не се спазва рецептурник, не знам дали така е правилно да се каже, ако не се спазват рецепти, какво се случва, ако се провери? Ако не се спазва, значи съответната партия, нали, ако вече всъщност производителя, ако е вписан в регистъра и не е спазена спецификацията за съответната партида, тази партида не трябва да се предлага на пазара. Тя се отстранява и сертификата също така се премахва за тази партида и трябва отново да се направи нова партида, която вече отговаря на изискванията,
да се получи отново подновяване на сертификата за съответния продукт. Да, да, това ми се струва доста важно. Относно българско кисело мляко и българско бяло саламурено сирене, има ли вече одобрени производители и може ли да ги видим на пазара? Така, както споменах, това са най-скоро защитените наименования на продукти. Като от края на миналата година вече имаме производители в регистрите и също така от края на миналата година те могат да се видят и в нашите супермаркети с съответно специалното лого, европейско лого. Мога да отбележа това, което е характерно накратко, че тук се използва само българско сурово мляко и фуражите, с които се хранят животните, са до 80% също български. Тоест, това е един висококачествен български продукт и висококачествени български продукти. Да, това е за производството, за предлагането, освен в страната и навън, какъв е интереса? Ами, разбира се, така, има интерес и за предлагане и на външни пазари. Така, това може да се постигне и чрез участие в двустранните споразумения на Европейския съюз, като разбира се тези български наименования на млечните продукти са наскоро регистрирани, но и те могат да се включат в двустранните споразумения на Европейския съюз, като се изисква известно време за това нещо и трябва да има така определен, все пак определен дял на износ на съответния продукт за съответната трета страна. И това се одобрява от Европейската комисия също така. Такива двустранни споразумения съм чела за Япония, да, за йогурт. Значи те са за земеделски и хранителни продукти, за вина, за спиртни напитки. Като там в земеделските и хранителни продукти се включват всякакви продукти. Може сирена, шунки, така въобще голям така диапазон и то на всички държави членки на Европейския съюз, не само на България. И това подлежи, нали, както казах, на преговори и вече след като се финализират, съответно и получават защита в съответната трета страна. Работи ли с по този въпрос за разширяване на страните, които биха искали да направят такива двустранни споразумения? Ами, трябва да кажа, че доста така е активна Европейската комисия и периодично има такива споразумения с различни трети страни. И така, като обобщение, може ли да кажете с няколко думи какви са ползите на производителите за географските означения, за защитените наименования за произход? Пак искам да отбележа, че са едни продукти с много високо качество и самите потребители също те имат възможност да направят информиран избор и да така също да се радват на високо качество, което да консумират. Интервю с Иванка Статкова по темата за географските означения, експерт в Министерството на земеделието и храните. С няколко думи, ако искате да регистрирате ваш продукт, е нужно да се обърнете към дирекция политики по агрохранителната верига в Агроведомството. Документите се подават в Центъра за административно обслужване на Министерството, лично или чрез ваш представител, съответно с нотариално заверено пълномощно. Подробностите са на сайта на ведомството. Гледахте предаването Агрополитик и останете с нашата програма.